Допреди 2-3 десетилетия те бяха обичайна гледка във всяка уважаваща себе си квартална кръчма в Германия. В тези заведения по това време готвената храна обикновено не се сервираше, имаше само дребни хапки, варени вурстове, сандвичи и най-много някоя супичка. На тезгяха обаче винаги стоеше огромен буркан, пълен с някаква бистра течност, в която плуваха няколко яйца. Течността всъщност беше вода с разтворена в нея сол, както и известно количество оцет, а маринованите в нея яйца бяха предпочитаното мезе за бирата. Смята се, че този вид яйца идва от Източна Европа, където зимите са дълги и студени. По това време на годината кокошките снасят по-малко, затова хората се приготвили запас, като ги слагали в марината. И за да не бъде тя безвкусна, добавили оцет, лук и подправки. В миналото маринованите яйца играли важна роля и по време на великденските пости, когато консумацията им е забранена. Но тъй като носачките не се съобразяват с хорските празници и повели, те продължавали да снасят, а продукцията не бивало да се прахосва. Та от необходимостта за съхранение се родила идеята яйцата да бъдат консервирани. Точната година на този специалитет така и не може да бъде установена. Кулинарните историци предполагат, че тя е някъде в земите на днешна Полша, а по време на големите миграционни движения на Запад през 19 век, традицията дошла и до Германия, където се превърнала в неотменна част от кръчмарската култура, най-вече в работническите региони – Берлин, Рурската област и около въгледобивните мини в бившата ГДР. Приготовлението е сравнително просто. Варите яйцата за 10 минути, изливате горещата и поливате със студена вода. След това черупките се начупват от всички страни, но не се обелват и яйцата се слагат в голям буркан с плътно затваряща се капачка. За маринатата се сварява вода, към която се добавят сол, захар, обелки от кумит, кимион, няколко зрънца бахар, хвойна, черен пипер на зърна и дафинови листа. Всичко това се разбърква, докато солта се разтвори напълно, а при желание може да се ръсне малко копър и естрагон. Течността се оставя да изтине до толкова, че да можете да си топнете пръста без да се изгорите. Накрая изливате в буркана, като яйцата трябва да са напълно покрити. Завинтвате капачката и слагате за 3 дни в хладилника. Оптималният си вкус, произведението на обикновеното домашно кулинарно изкуство, обаче достига след седмица-две. По принцип можете да съхранявате яйцата няколко месеца в този буркан, но имайте предвид, че след определен период от съда започва да се разнася лек аромат на сяра, който с времето се усилва. Тогава и жълтъците отцветяват в зеленикаво-синьо и някои хора с по-нежни души могат да се оплашат. Страхът обаче е неоправдан, тъй като яйцата не са развалени, а истинският познавач ги обича тъкмо, когато са добре озрели. За да се насладите на едно такова мариновано яйце, най-добре е да го разрежете на две по дължина, след като сте го обелили. С лъжичка изваждате жълтъка, в дупката слагате горчица или капвате малко сос лустър, табаско или оцет, подправя с чесън. Осмелите ли се обаче да сложите кетчуп или майонеза, полицията за добрия вкус веднага ще ви обяви за еретик, а след като сте овкусили бълтъка, връщате жълтъка на мястото му, но с заоблената страна нагоре, за да се получи капаче. Друг вариант е да го намачкате с вилица, да ръснете малко сол и черен пипер и тогава да го сложите в дупката. Имайте предвид, че и в този случай пористите ще ви погледнат накриво. При всички случаи двете половинки от яйцето се консумират на по една хапка, най-добре придружени от филийка ароматен черен хляб, намазана с масло и кисела краставичка. В заглавието на днешното предаване е спомената кулата на глада. В едновремешните немски кръчми това е била висока кръгла стъклена витрина, в която на няколко етажа кръчмарът подреждал различни мезета – кремвирши, сандвичи с сурова кайма, ченики с картофена салата и други такива. Днес тези кули до голяма степен са изчезнали, а с тях и маринованите яйца, за които Европейската комисия издала регламент, че хладилната верига не бива да бъде прекъсвана. Да ги питаш бюрократите в Брюксел защо развалят удоволствието на хората. Вие обаче не се лишавайте, а си направете тези вкусноти от дома и поканете гости, с които да им се насладите. Ще поженете голям успех!